Добро утро, спасвате у нас в 7 сутринта. 167 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа. Направени са 3923 PCR теста. Според данните на един информационен портал, от началото на епидемията заразените у нас са 17313. В болница са настанени 762 пациенти, 57 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 108 повече за денонощието. 15 души изгубиха битката с болестта за последните 24 часа. Клиничните изпитания на коронавирусна ваксина, разработена от голяма фармацевтична компания и Оксфордският университет, са временно преустановени. Причината – нежелателна реакция на реципиент на препарата във Великобритания. Според представител на фармацевтичната компания, подобни прекъсвания са рутинна процедура. А интересът към този препарат в световен мащаб е огромен, особено след успешните първа и втора фаза на тестването му. Специалисти предполагат, че това ще е сред първите ефективни ваксини срещу COVID-19. От следващата седмица в Англия влизат в сила нови по-строги мерки за борба с коронавирусната инфекция. Събирания на повече от 6 души се забраняват. Изключение се прави за училища, работни сектори, сватби, погребения и отборни спортни събития. Предвидени са сериозни глоби. Причина за рестрикциите е скокът в броя на заболелите. Спокойно премина 62-та вечер на протести в центъра на столицата. Исканията остават непроменени. Оставка на правителството и на главния прокурор. Около 20 часа протестиращите блокираха движението в района площад Независимост. От трибуната организаторите на демонстрациите заявиха, че в четвъртък протестът ще бъде изцяло мирен. И тази вечер протестиращите се отправиха на шествие към Орлов мост, който за кратко беше блокиран. САЩ заплашиха Беларус с нови санкции заради задържането на опозиционния лидер Мария Колесникова. В писмено изявление на американския държавен секретар Майк Помпео се казва, че Вашингтон в координация с партньорите си ще обсъди допълнителни целеви рестрикции срещу онези, които участват в нарушаването на човешките права и в репресиите в Беларус. Припомняме на беларуските власти тяхната отговорност да гарантират безопасността на госпожа Колесникова и на всички несправедливо задържани, се казва още в документа. Властите в Минск задържаха Колесникова на границата с Украина. По думите на двамата изпътници и колеги от Координационния съвет обаче, е имало опит опозиционерите да бъдат изведени от Беларус на сила. За да избегне подобен сценарий, Колесникова е скъсала паспорта си. Днес друг лидер на беларуската опозиция, Светлана Тихановска, ще се срещне с премиера на Полша Матеуш Моравецки. Пожари около и в мигрантския лагер Мория на гръцкия остров Лесбос. Няма информация за пострадали. Лагерът е частично евакуиран. Не е ясна причината за възникването на пожара. В гасенето му са участвали близо 28 огнеборци и 9 пожарни коли. Изгорели са палатки и постройки, изградени от мигрантите от подръчни материали. В Мория се намират около 12 000 души. Това е 4 пъти повече от капацитета на лагера. Освен палатките вътре, мигрантите строят подслони и извън пределите на съоръжението, в което условията за живот са много тежки. Преди седмица Мория беше поставен под карантина заради случай на COVID-19. Най-малко 14 души са пострадали при мащабните пожари в Калифорния. Сред тях има цивилни и огнеборци. Близо седмица повече от 14 000 пожарникари се борят с 25 мащабни огнища в щата. Огънът вече е изпепелил повече от 890 000 хектара. Сезонът на пожарите започна по-рано тази година, а пикът предстои, казват експерти. Обстановката се усложнява допълнително от високите температури и силният вятър, който често сменя посоката си. До момента са евакуирани около 200 души. Властите са издали предписания за готовност на гражданите да напуснат домовете си в още няколко региона. Губернаторът на щата похвали работата на пожарните екипи и каза, че тази година пожарите в Калифорния са в исторически мащаби. Необичайно време в скалистите планини в Съединените американски щати. За ден лятото там се смени с зима. От 30 градуса плюс температурите станаха минусови. Студен въздух от Канада е причината за бури и снеговалеж в щатите Невада, Юта и Уайоминг.
В Колорадо снежната покривка беше няколко сантиметра и затрудни движението. Имаше и силни пориви на вятъра със скорост близо 60 км в час. Мразовитият фронт идва в района след повече от 2 месеца сухо и горещо време. Според статистиката на синоптиците, подобен много рязък спад на температурите се е наблюдавал само няколко пъти за последните 150 години. Полезна информация за пътуващите днес. Движението от 425-я до 407-я километър от автомагистрала Хемус в посока София се осъществява с повишено внимание поради изсичане на храсти. Участъкът е сигнализиран с пътни знаци. И отново на автомагистрала Хемус внимавайте между 350-ят и 375-я километър в посока Варна. Трафикът се осъществява в една лента заради извършване на частични ремонтни дейности на асфалтовата настилка. Още важна, актуална и проверена информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега отново към прогнозата за времето с Владимир Ковачев днес. Владо, ще става ли днес поне за плаж? Разбрахме вече, че ще бъде топло. Абсолютно ще става за плаж. Да, единственото по-хладно място в страната ще бъде именно Черноморието, където градусите ще бъдат с 5-6 по-ниски, отколкото в сравнение с останалата част от страната. Иначе навсякъде топло и предимно сухо време. Следват подробностите.